И здравейте, геймърчета, значи сега гледам Overwatch на CSGO, нали, дето фащаме хакове. И сега на някакъв уникален хак попадна. Гледайте за какво става въпрос. Чакайте да активираме екстра нещо. Гледай, той ги следи. Погледнете се. Това имаше и скрипт за Bunny Hop. Гледай. Ето филм каста. Гледай. Каската не му е. Мани, че няма aim assistance, с този бълък. Не мога да стреля. Гледай. Той ги пръска. Майката. Гледай, той мен го следи. Цак! И как го направи този номер? Сега ако някой ми каже, че това не е хак, аз съм убил. Че на кое място? Първо много ясно. 7 кило. За втория рунд 7 кило, добре, като цяло. Така ето го скрипта за Bunny Hop. Това филм само напред да си подскачиш, някак стане. Нали, ясно ви е. Гледай. При малко е тук през това стреля убива. Ето. Той ги вижда. Гледай. Може би има aim assist, защото не стрелят там, пак ги убива. Не съм сигурен. Надвига го, дай се съм ти. През стената стреля. Добре. Цак. Аз ще го репортна на всичко, без гриф. Това не е гриф. Цак. И как го направи? Не, това има и aim assistance. И сега на ножка естествено ще изши да видя чафка. Бум. 10 трък. Ето е. Не мога да направя ейса, момчето. Не успява нещо. Скар 20. Хак с Скар 20, виждали ли сте? Е така напред как ще подскачиш. Това са мизерните хакове. Те са рендър. Бах ти нещастниците. Така. Assistance имаше. Лохак много ясно, че имаше. External Assistance имаше. Обаче не грифаше. Той беше непродължен. Това са. Това беше. Аз съм чакал да се рендърват. Ама така се рендърват. И хора, това беше от мен да покажа уникален хак просто. И да, чао.